Колко говорихме за бомбите, които ГЕРБ заложи във всички сектори на държавата и те започнаха да гърмят, като едно от първите места е в енергетиката, където доскоро никой, дори анализаторите, не смееха да произнесат името и фирмите на близкия до ДПС Христо Ковачки. Чуйте. Много странно, но това не е странно за България. Аз съм казал и преди, че българите са умни, интелигентни, българският народ не е глупав, но е много страхлив. И за съжаление господин Манолов също е показва, че е страхлив. Той е експерт, но няма смелост да каже истината. Аз ще ви кажа нещо друго. Ковачки е основният застраховател и на магистралите по договорите, за които са раздадени тия милиарди. Вие смятате ли, че компанията му може да върне милиарди на държавата при неизпълнение на договори? Където го пипнеш, това е? Тъй като вие имате бизнес и сте потребител на електроенергия, да говорим за това. Да. Какво направи правителство? Какъв е вашия поглед? Вижте, аз смятам, че най-общо казвам, какво да ви кажа. Моето наблюдение, не чак толкова професионално, но като на консуматор и все пак следящ процесите в енергетиката ни от години, считам, че това са ни бомби наистина заложени от правителството на Борисов.